Христо Милков е наш гост. Той е член на Съюза на независимите писатели и с него ще си говорим за новата му книга "Синовете на планината". Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. Господин Милков, в началото да кажете няколко думи за себе си. От колко време вече пишете? Пиша някъде от 2002 година. И повода да започна да пиша е свързан малко с един интересен случай. През 1998 година, по-точно лятото, ми се удари възможността да посетя Киргизстан. И по-точно планината Тяншан. Там се запознах с много интересни хора. Хора, бихте казали, съвсем обикновени хора, овчари. И какво научих от тях? Те казват: Хан Тенгри е бога на българите. Какви са българите? Кои са българите? Те казват: това са владетелите, бившите владетели на тези земи. Ето, едни неуки хора ми казаха нещо, което ме потреси. Аз, българина, да не знам изконните корени и древните местообиталища на нашите деди. Почувствах се неудобно. И като се върнах, започнах да търся всичко, което е издадено по тези въпроси. Не беше малко. Тогава се натъкнах на епоса на древните българи, сказания за дъщерята на хана, историята на Джанквар и сказания за Чулман. Това са книги, написани от волжски българи, някъде от 6-7 век, са датирани, които разкриват по един своеобразен начин в стихове нещо като Илиадата, живота на най-древните ни предци. Ако има някакъв проблем, това е, че те са приели исляма и малко трудно да отделяш от Аллах, Тангра. Те малко са ги смесили нещата, но човек като внимателно проследи какво е написано, може да отдели зърното от плявата. Това в книгата "Синовете на планината" е вашата 6-та книга. На какви теми са другите ви книги? Първата ми книга беше, аз така се специализирах малко в повдигане на завесите на миналото. И първата ми книга беше свързана да разкрия истината за Тихина. Под Тихина се крие едно от елитните поделения на военноморските сили, в което служих 25 години и разказах истината от първо лице. След това разкрих вековните корени на моя род. Книгата също излезе. Това е предпоследната книга, "Легенда за яснооките". И сега проправям път през планини от наслоение, за да достигна до началото на българския род. Това е книгата "Синовете на планината". Тогава ли започна всичко всъщност? 1998 година, когато бяхте в Киргизстан. Тогава ли започна идеята за книгата? Ще ви кажа нещо, което там ме потреси. Значи, срещата ми с връх Хан Тангра, аз на киргизския Хан Тенгри, аз използвам Хан Тангра. Значи там е един затворен анклав от 5-6 хилядници около ледник Южен Инелчек. И там усетих излъчването на планината. Това е много мощно, тъй като Тяншан е една от най-младата планина в момента, която расте на година от 6 до 8 см. Това е резултат вследствие на сблъсъка на сибирската и индийската тектонични плочи дълбоко в земята. При триенето се излъчва огромна енергия.
това е било усетено, изглежда и от нашите предци, защото са обожествили върховете там. И какво се получава? Връх хан Тенгри е запазил името си, а наоколо е връх Победа, който е по-висок от него с 300 метра. До него е Чапаев, Максим Горки, Нансен, а името на Кан Тангра се е останало. Никой не е смял да го бутне. И там като бях, викам, като се върна, ще правя всичко възможно в подножието му да се построи един параклис, за да може българите да отидат, да усетят този мощен изблик на енергия и да се заредят, да се поклонят и да се върнат нови хора, защото с мене така стана. Значи, ако до тогава имах смелостта да направя 700 парашютни скока и 4000 часа под водата, тогава добих нов кураж да седна пред белия лист и да почна да пиша, което е по-трудно. Да, това ви промени. Да. Параклис и до сега не успях да направя, но го замених с книгата. Синовете и на книгата. Значи, по-лесно е хората да прочитат за тези неща, които съм преживял там и за нашите предци. Не всеки ще има възможност да отиде до там. Каква е вашата цел за тази книга? Какво искате да пробудите българското в нас? По-силно? Много ми се иска книгата достигне до всяко българско, пък и не българско семейство, защото ето сега събуждам се и гледам какво става в Гърмен, в други неща, засипват ни с негативна информация, а не винаги е било така. Искам да покажа величието на българите. Значи, това е във времето, когато сме били със съседи с не китайската, защото тогава те са носили имената на императорите, които ги владеят. Или първо става Цин, след това Тан и така нататък. Но сме били съседи с една голяма империя и сме устояли. Успели сме да устояваме, да ги побеждаваме, което вашите зрители могат да я прочитат, ако се закупят книгата, да я прочитат. Това ли ви впечатлява най-много в древните българи, тази непримиримост? Духа на българина ме впечатлява. Значи, и там е имало тежки години. Те извървяват един път, за да дойдат до тук от някъде от порядъка на 6000 км. Не са срещали само хубаво, но са устояли. Запазил се е духът. Това ме впечатлява. Духа на предците ни. Това е най-важното като че ли. Още гори в нас. Във всеки един от нас трябва да раздухаме пламъчето. И книгата, целта е да раздуха пламъчето всеки българин. Гори, ама много дълбоко, като че ли в днешно време гори. Аз казах преди малко, аз разчиствам пластови планини от наслоение, за да стигна до същината. Синовете на планината е първа книга от вашата трилогия Заветата на Кан. Какво да очакват читателите в втора и трета книга, които предстоят? Значи, в Синовете на планината се говори за детството на главния ми герой, който е под името Богатур. Това е историческа личност, известна на историците, на китайските историци и на руските изследователи и на европейски учени с имената Модун, Моде, Мете. Аз избрах да го наричам Богатур и това е главният герой. Значи в първата книга той още е дете, израства до юноша и след това отива заложник в едно съседно племе, също бели, юечи. И как ще се развият събитията в втората книга Завета на Кана, читателите могат да прочитат, да видят как ще стане Кан и как ще се бори с великата китайска
империя по него време. Синовете на планината излезе на 30 април. Кога да очакваме втората книга? По всяка вероятност, средата на юли ще излезе Завета на Кана. Третата как ще се казва? Имате ли заглавие? Третата, работното заглавие все още работя върху нея, ще бъде Изход. И това е тръгването на българите под предвождане от Авитохол от района на Балх, днешен северен Афганистан. Вие казахте, че не сте историк. Какво очаквате? Какъв да е отзвука сред историците? Откровенно ще ви кажа, гилдията на професори, на типичните историци, които са завършили това, сигурно няма да ме приеме. Но моята цел не е това. Искам, с ваше позволение, да цитирам един стих от един чувашки академик. Може ли? Да. Слагам ръка на сърцето си и казвам: ние никога не сме били беден народ. Никога не сме били забравен народ. Ние никога не сме били слаб народ. Винаги сме били велик, горд, красив народ. Помнеш миналото и вярваш в бъдещето. Нека тази истина да достигне до всеки българин. Това го казва един жител на Република Чувашия, академик Мишишо Юхма. И още нещо да кажа, да цитирам от него. Да. Който проправя пътеката, може и да сгреши. Тогава поправете ме. Но не с ругатни, както се правеше в отминалата епоха. Вървете напред с вдигната глава и помнете с уважение вървящите също с достоинство пред вас. Ние винаги сме били велик, горд и красив народ. Виждате какви хубави думи казва един човек, който е, бих казал, много по-българин от много от нас. Съзнанието е стигнал до това. И този човек, разбрах, че по майчина линия е потомък на един от пълководците на Кан, Илтън Пик, който е загинал в бой с татаро-монголците през 1236 година. А по бащина от рода на главния ми герой, от рода на великия Модун, на китайския Модун, Мортур, което казах преди малко, Бортур, Модук, Моде, Мете. Това са имената, известни на историците. Дали ще се разровят сега нашите историци да потърсят истината? Дано. Дано. Дано и да тръгнат да проверят тази пътека, която аз съм показал, дали е така. Аз не се сърдя. Но просто да проверят дали е така. Вчера представихте книгата и в Творческия клуб на офицерите и сержантите от резерва. Как мина представянето там? Как го приеха хората? Приеха го много добре, тъй като при тях ръководно начало е патриотичното у българите. Те са от такава закваса. 25 години съм бил сред тях. Прекалено добре. Този, който представи книгата, господин Валентин Димитров, ме превъзнесе чак да сравни с световно известни автори, които пишат на тази тема, от което малко ми се завъртя главата. Но пък все пак вие сте бил част от тях и все още сте част от тях. Няма как. Да, няма как. Човек се остава такъв, каквато му е професията. Книгата завършва с много силни думи. Аз сега ще ги цитирам. Духът на народа ни ще е този, който никога не умира, а продължава да живее и възкръсва от забвението, въпреки всички погроми, разразявали се върху него в миналото и днешните размирни дни. Какво е посланието ви към поколението, идващо след нас? Посланието ми е да вярва, че ще дойдат по-добри дни. Ви ми взимахте думите, аз това ще да цитирам. Духът на българина все още е жив. Просто някъде е започнал да тлее и трябва да го
раздуха ми. Книгата е призвана да направи точно това, да раздуха пламъка у всеки българин и да събуди духа му. Което е най-важното. И да което разбуни... е потиснало доста наслоение. Сега темата ще стане много различна, ако почнем да казваме какви са тия наслоения, които аз се борих и продължаваме да се борим. Това са различните теории, които недобросъвестни учени са наложили във времето, като автохтонната теория. Не знам дали сте запознати. Някой казва, че от тук сме тръгнали, отишли сме там и сме се върнали пак тук. Тюркската теория, която все още слазва господства в учебниците. Знаете, много от нашите канови носят името титлата хан, която е тюркска. Южните ни съседи, турците, се присвояват този наш един от най-великите ни канови, казва, че е тяхен предтеча. А тук мога да заявя категорично, и то исторически е доказано, че тюрките се появяват по земите, които ние сме обитавали, 500 години след като ние сме ги напуснали. Така че нямат никакво основание. Гърците си присвоиха Орфей. Македонците наричат татари. Общо взето... Холивуд направи един филм за Орфей и го изкара афроевропеец. Направиха филм за Конан Варварина, събирателен образ на варварите, хуни, които някой казва, че има и хунска теория, че сме хуни. Моята версия е, ние сме оглавили хунската империя в района на Таримската низина и Монголия, но не сме се смесили с тях. Ние сме били ръководното начало в тази империя. И това е показано в книгата. Синовете на планината на Христо Милков. Много ви благодаря за това участие, гостуване. Успех и ще се видим, когато излезе втората книга до година лятото. Нали? Благодаря.